Детски свят любим, свят незабравим, пълен с весели игри и сбъднати детски мечти. 107 деца на възраст от 2 до 7 години прекрачват всеки ден прага на своята любима детска градина с усмивки, любопитство, желание за игри и приключения. В рамките на 2 години проектът "Обичам моето училище" преобрази пространствата на детска градина Здравец, създавайки цветна, вълшебна и уютна среда. Промяната на интериора има силен и положителен ефект върху емоциите и възприятията на децата. Всяка група носи свой приказен свят. Яслена група плодчета. Тематичните фототапети създават настроение и щастие и подпомагат обучителния процес в среда, където децата прекарват най-ценното си време. Група Мики Маус. Вдъхновена от любимия герой, групата носи веселие, приключения и усмивки, насърчавайки ученето чрез игра. Група Калинка. Пъстра, нежна и приказна, с аромат на здравец и природа. Малката Калинка води децата към свят на доброта и хармония. Група Зайо Байо. Любимият приказен герой разгръща въображението на децата и им помага свободно да изразяват своите умения и таланти. Група Червената шапчица. Приказката оживява чрез красивите фототапети, а децата учат, играят и откриват света с радост и въображение. Проектът "Засади дръвче" възпитава любов към природата и остава зелена светлина за бъдещи поколения. Детска градина Здравец е мястото, където детството е цветно, игриво, а щастието започва с усмивка. Удовлетворена съм и съм горда, че ние сме тук именно заради тях. Най-малките дечица, които идват с пламък в очите, чувстват се щастливи, прегръщат ни. Няма как да не споделя, че ние затвърдихме партньорството си с родителите, доброволните екипи, създадахме по-голямо доверие помежду си и отношения, основани на уважение. Позитивните думички и цитати, които са поставени върху тапетите, ни помагат да изградим една емоционална интелигентност сред децата и изграждане на добродетели. Доста успешно се получи работата ни по проект "Децата и цветята". Целият екип и дечицата посадиха цветя-чистачи, самите родители ни подариха цветя и заедно в артистичните ателиета декорираха саксиите и по този начин ние формирахме едно екологично образование сред децата и отговорност за обикалящата среда. Мога да кажа, че проекта "Обичам моята детска градина" ни вдъхнови да продължим напред, да работим и по други екологични проекти, да имаме един естетически усет към света около нас, да имаме едни по-разумни цветови решения за средата и усет към красивото. Добре дошли в група Червената шапчица. За мен е удоволствие да ви представя едни от най-хубавите тапети, които са част от проекта, по който работихме с благотворителната организация White Source. Един от най-инновативните, най-креативните и различни проекти, които съм работила през тези години. За децата това е едно прекрасно изживяване, една емоция, която те всеки ден се преживяват наново. С всяко едно влизане в детската градина, всеки път, когато погледнат прекрасните тапети, които оживяват пред тях, като в една малка приказка. Много ми харесват новите тапети. Аз съм истински обичам! Развълнувани сме много от страхотната промяна, която беше направена. Все пак този проект е незаменим, уникален. Изживяванията са представени в самата картина. След направения ремонт и след поставянето на фототапетите, облика на самата детска градина е коренно променен. Децата идват с огромно желание и с усмивки. Дори първия път Мики Маус стана нашият любим герой. Обичам